50 или 70, между 50 и 70 для 1 мм радиуса, для того, чтобы сделать 1 мм нимба, нужно провести 50 или 70 прокруток. С съвсем малки подавания. С совсем небольшими изменением радиуса. Ето, това е принципа на... По този начин са направени всички синайски нимбове, които виждате тук с този инструмент. Это принцип, на котором сделаны все синайские нимбы. И това е... След това тук излизат мазоли на необичайни места. Да, иногда на руках появляются разные мозоли. Но това е радост. Но это радость. Докато аз позлатявам и говоря за златото, Тонито ще ви показва вече. Пока я говорю о золоте, супруга мастера будет показывать, как с друг инструмент, ахатова игла, която се различава от ахатовите игли, които продават в... Которая отличается от агатовых игл, которые продаются в магазините, е от използване на една месингова тръба, която е по-тежка. Месинговая трубка, которая более тяжелая. Отново ахатовата игла е подострена и полирана по съответния начин, за да може да се прави гранаре и гратаре. Това, което тя ще ви покаже, е една агатовая игла техника, отполирована и немножко притуплена, и благодаря этой иголке можно сделать технику агата и гранары, да? Гранаре и гратаре. Гранаре е когато се изтеглят линиите. Гранаре, когда вытягиваются линии. Гратарето е когато се правят точките. Гратаре, когда делаются точки. И точно за това иглата трябва да е тежка. И именно поэтому игла должна быть более тяжелая. Поэтому ручка месинговая. Да, тези, които се продават в магазините с дървени дръжки. Из латуни, да. В момента притоплям полимента с дланата на ръката ми, защото не е много мазно. На данный момент я согреваю полимента своей рукой, поскольку он, как казахте? Не, тук ръката е под, има, може мазно, а докато това тук няма такива. Да. Разбирате ли? Именно этой частью руки нужно пригревать полимент, поскольку здесь нету столько жира, как на ладонях. Защото да. Ако не сгре отдолу полимента, ще ми задере иглата и ще... Если полимент не согрет, то игла начнет царапать основание. Потом вы увидите, сейчас я сделаю... Имаш преводчик? Да. Аз в момента искам да направя едно цветенце, където сейчас има... Сейчас вы увидите цветок, в котором есть... Направи една група и запълни с гратари. Цветок и группу орнаментов, которые будут заполнены посредством техники гратары. И всеки може каквато форма иска. Каждый может какую форму хочет да направи. Сделать. Или на примависта, или да ги разработи елементите преди това. И да ги прехвърли. Или на первый взгляд, или немножко обдумать, если он не уверен в своей идее. Сега момента да продължа с полимента. Тему о полименте. След като приключихме с суругатните материали, после того, как мы закончили тему о суррогатных материалах и суррогатното позлатяване и суррогатном золочении, идваме на този опит, който ни е оставило човечеството за полагане на злато. Приходим к этой технике, которая осталась у нас для нанесения золота. Има два начина за полагане на златото. Есть два способа нанесения золота. Единият е чрез первый посредством клей. Посредством клей. Било то от заешки кожи или рибешки клей или желатин. Клея,
Това е лепило. Посредством клея из зайчих шкур. Или рибешки, на български тотокал, не знам на руски. Да. Посредством клея из зайчих шкур или из собачьих костей. Ну вот есть такой особый клей. Рибешки кожи, не? Рибешки кости. И рыба и кости. Другия начин е чрез белтъчна позлата. Другой способ золочения посредством белка, яичного белка, да? Яичният белтък се разбива. Яичный белок разбивается. Остава се да преседи. Оставляется, чтобы он отстоялся. Прецежда се и се фильтруется. И в него се разбърква полимент. И в нем уже смешивается полимент. Тази техника се води за най-висшия пилотаж при позлатяването и се нарича конячна позлата. Эта техника является высшим пилотажем в нанесении золота и называется конячным золочением. Най-тънката, защото лепилото е изключително деликатно, тънко и след това при полирането не оставя следи. То е незабележимо, какъвто трябва да бъде иконограф. Этот клей получается самый тонкий и не оставляет за собой какие-то следы после полирования. То есть полировка получается самая хорошая посредством этим клеем из белка. И затова аз помолих да ми донесат тази чаша с водка, не за да изпия. Поэтому я попросил стакан с водкой не для того, чтобы выпить, а за да си направим подпуска за лепенето на златото. Подпуска. На русски мисля подпуск. Водка для того, чтобы сделать себе подпуск для изготовления. За лепенето на златото. Для приклеивания золота. Добре, тук. Да. И така. Очень долго. Да. Когда отдыхаешь.